Следващите действия на намисленият от теб човек. Здравейте! Разбира се, не забравяйте, че това са общи тарочетения и те няма как да резонират за всички. Затова, ако усетите, че тук има информация за вас, я приемете. Ако ли не, подминете и оставете да достигне до човека, за когото е предназначена тази информация. И така, за да разберем за кого се отнася това видео, на първо място, разбира се, ще попитам висшите сили. Кои сте вие, хората, които ме гледате? Вие сте хора, които сте бавни и методични, но пък винаги постигате целта си. Вие сте хора справедливи, умерени и балансирани. Винаги гледате да има ред. Вие влизате, може би, като в енергията на зодия Везни, може дори и Везни да ме гледат тук. Хора, които гледате да има мир, да има баланс, Везните да са равни. Вие може да сте Овен, Лъв или Стрелец, дама огнена, харизматична, деятелна. Жена, която като влезне в стаята не остава незабележима. И така, ако сте познали себе си, нека да видим намисленият от вас човек. Ще направи ли евентуално някакви действия към вас? И така, нека да видим. До 7 дни намисленият от вас човек ще направи ли някакви действия? До 7 дни от момента, в който ти гледаш това видео, бройте в следващите 7 дни. Намисленият от ваш човек ще направи ли действия към вас? И така, нека да видим. Да, от първа карта ще има среща, ще има разговор, ще има изяснение. Тук просто се закова с императора. Мъж властен, мъж със силно развито его, мъж, който иска той да упражнява контрола, правилата, когато той иска, както той иска. Мъж, чието его трябва да бъде почесано по някакъв начин. Имайте на предвид обаче, че този човек е като в задънена улица. С превръзка на очите. Страх го е да вземе някакво решение. Решение да се започне отново. На чисто, от нулата. Поради тази причина има вероятност той да подходи много леко на тази среща към вас и да не ви вземе на сериозно. Може дори да бъде еднократна, но чашата с любов е при вас. Тя не е при някой друг. Тук конкуренция няма. Тук има любов. Но любов, която остава зад егото. Разбирате ли? Егото е тук на първо място. И този човек го е страх да преглътне своето его, за да направи следващите си действия към вас. По асото да ви предложи чашата с любов. По двойката да се съберат влюбените, а по глупака да започнат нещо ново от нулата. Ето и тройката. Колко още да ви варя? Асото е началото, двойката са влюбените, в тройката е сватбата. Разбирате ли? Действия ще има, любов има. Тук конкуренция няма. Друга жена, друг мъж няма. Мъжете, моля, обръщайте към себе си. Просто жената е в мъжка енергия. Но това е човек, който има любов, който има и желание. Такова не му липсва. Но на този етап егото му е по-голямо. Не забравяй да ме последваш, да харесаш и да коментираш това видео. Ако мислиш, че то по някакъв начин резонира с теб, може дори да тагнеш някой приятел долу в коментарите, ако мислиш, че това видео е за него.